Снимам шуто. И по нещо не се вижда. Целият подлъз. Много стъпа не съм виждала. Това, това подлъз такъв от улицата. Да къде погледнеш, ще ай така се прави бизнес. Не, виж какво с гавано, виж как те се събира. Всичко лъщи, всичко стегна. Ски и коста. Мани пълните, я слагай кърпата на главата бързо. Моята кърпа си е зибрат. А виж това хлопето с очилата как тренира. Надигай се и това те дига нагоре. Не, пеша, пеша. Не знам това 100% е някакъв водопровод още от римско време. Но е много масивна постройка, даже отбелязана на картата. 100% е било водопровод. А Босфора е точно срещу нас. Явно вече сте това. Закачиме горе на водопровода, ще се вижда Босфора. Какво викаш? Нищо не чу. Е, сега ще го спре. Само да мия в Босфора ще се бие. Само искам чантата да се пази, защото... Да, аквадукт. Ело аквадукт. Ти на турски ли ще го прочиташ? Я ти кефа мога да разходи днеска. Жестока сгира. Ти помисли, това ли че ти свиля? Да подскочиш, Татянче. А, ако те явиш, е тази улица, погледни нагоре. Скидаш само магазин.
Ну, не гріємо вечір в Істанбул. Страшно, ну. Повикиш? Викиш, то на два. І що я як не голод, всі служив товару. І чекає світ не зелен. Та не істина. Има как трябва място за склад. Еха, коте, ски горе. Какво продават? Пейката с това. От тук как ще ти отива, да. Да, за султанка Татянка. Няма помещение в Истанбул, което да не е превърнато в магазин или ресторант. Или в някаква работилница. Няма. Абсолютно всяко... В смисъл там, където го ползват за живеене по горните етажи, съм сигурен, че и там е направено на складове, където живеят. Защото тук, между другото, е много тегъв транспорта в... И знаеш ли, че... Май наистина се оказва... Много далеч. Еми, поне го виждам. Ами, какво правим тогава? Били ли трябва да решим да го видим как да вземе рейс? Трябва да се взема транспорт. Е, бандата мислиме, какво трябва да фаваме, че сигурно 2 км още.